съм Ники, а това е моята приятелка Счупената Манго. Това е нейният спинер и нейният брат Стаси, който има такъв спинер на черепи. Опа, падна. Това видео ще бъде на тема какво правим през петъка от лятната ваканция. Ето. Ох, как се ударих. Ох. Ето. Настаси се върти и вече не се върти. Така. Ха-ха. Чико се въртя. И предлагам да почваме с видеото. Пеят ранни петли, ставам рано в зорите. И сега се люлея на тази люка. Нови личи с Стаси. Браво. Е само сини. Здравейте, съм Счупената Манго. Така и това е Ники. А това е Счупената Манго. Добре, това е моя първи спин. Вече го показвам. Чакай. Ето нейния първи несесер. Знам, то цял път го знам. Така и Имаш така. Така и така. И моето колело. Стаси така седни и ще се рулея. И ще те лея. Дръж се здраво. Нека люлеем Стаси. Така. Стаси, дръж се здраво и прибери краката. Чакай. Така прибери краката. Прибери краката. Пусни се. Така. Хайде на... Така. Прибери ги. Сега се прибери си краката. Прибери си краката. Така. Така, да нагласим камерата. Така се вижда идеално. А така и се дръж много здраво. Яко ли е? Яко ли е, Стаси? Мога да видна жицата. По-скоро Яко ли е, Стаси? да. Мога да видна жицата. По-скоро се ударя на жицата. Стаси, не дей, не дей. Стаси, не дей. Майка ти каза, не дей. Е последно. Чопа, спай, спай. It's nice. Айде, спираме забавлението. Бебе, ама мисля, сега съм аз. Така можете да видите. Слизайте хора и възрастни, млади, които и да сте. Ами ти не си почнала да снимаш? Почнала съм. А, да. О, не види. Чакайте. Стаси, ще ме влезеш ли? Да. Добре. Как да се изика?
искаш като мене. Но, брат, нали ще пустим? Няма. Давай, лей ме. Не се спиш. Джиджи, виж как съм седнала. Стаси! Да. Нали на обяд мамо ще спинкаме двамата? Че аз не съм спала. Стаси на обяд спи. Какъв потрес. Къде ми е спринтера? Спинера. Не спринтер. Сега дяволите се разбърниха скоростите на колелото. Те му казах да не го пипа. Стаси, дете на магистрати. Чакай да го видя. Намери го тук. Ей си. Който са люля? Ето Аз сама. спинерче. Стига. Стаси, стига. Моето куче го е страх от спинера ми. Моето не. Това е много смело ли си. Мамо, къде отиваш? Кой иска да седне така и да го залея? Не. Стаси, иска да те залея. Какво казва? Погалихе си. Тя сама ме погледна и не ми направи нищо. Като я погалях. Остана страшно. Къде ще го караш? А, не. Не, телефонът не искам да на самата. Той къвто е чупи някой друг да го стъпче и толкова шума. Стаси, ще ме залнеш, не? Да. Дай да го въртя, докато се лея. Зрители, вижте! Какво? Заболя ли те? Спринтера пак как зва. Залейте ме, хора! Двама спинер, ето го. Сега. Ударили се. Станиславе! Аз съм си го таковала на зъбите и на езика. На зъбите е много гадно. Не си да повече. Да, Джопа! Спайс! Ще те повека с мен към тъмнината. Падам от тази тъмнина. Колко? Искаш да играем Спинерите, а не спинер. Преди ти на какво да играем? Стига с този спинер. Ми не знае някой да предложи. И защо пак аз точно? Аз съм гостен. Коли съм аз? А? Коли съм аз? Коли съм аз? Да предложим на какво да играем. Стаси? Едно, две, три. Коли съм аз? Ами аз нямам да... Аз не искам да си... Аз не искам да играя. Не искам да играя. Спинтера.
10 минути. Как? 10 минути. Ай, стига, бе. 10 минути и 14 секунди. 15. И ти имаш червена точка. Да, спри го. Това беше от нас. Абонирайте за канала ни.